си ми починил. Ако може така да го обясниш. Това учим се надолу. Само да ми смисъл. Сега ще иши надолу и по-отдолу. По-тонка. Точно сега поставяш между градата. Да, краката само слизай по градата. Не си поискаш на ръцете на това. Прегърни градата с крака и пусти ръцете. Като скат! Да. Кажи, ако си готов. Аз съм готов. Готов си. Да. За какво? Майко мила! Чап се направи най-зверското изявление. Пускам го с бясна скорост на средата само вика.